Тук да не изброяваме какви вандалщини, убийства бяха извършвани под ръководството на тези хора, които сега някои от тях са вече министри. И като пълноправен член на ООН, на Европейския съюз, Организацията за сътрудничество на Съвета на Европа и Съвета на Европа, България трябва остро да осъди всяка форма на екстремизъм и радикализъм и в частност опитите за дискриминиране и асимилация на българите от страна на властите в Киев, днешните, и да се положат всички усилия за разрешаване по мирен начин на конфликта там. Но мирният начин не означава поощряване на екстремизма, неонацизма и фашизма в Украйна. А всъщност днешното управление на Украйна е именно такова – неонацистко и фашистко. Затова ние се обръщаме с молба към ръководството на Народното събрание да придвижи тази декларация колкото може по-бързо, за да може да откликнем на актуалната обстановка и България да има една адекватна позиция, а не да бъдем пак накрая или да чакаме мнението на други държави и ние някак си там да се впишем между него. Ние трябва да имаме ясна позиция, трябва да знаем, да кажем ясно, че в Украйна имаме наши сънародници, които трябва да защитим категорично при всички условия. Трябва да заявим също така несъгласието си с намесата на външни фактори в живота на Украйна, имам предвид САЩ и финансиране от САЩ организации, които поощряваха там неонацизма, и да го кажем ясно на глас. Тук не трябва да има безпокойство, че от американското посолство някой ще ни смъмри, както тук се страхуват и страхуваха до сега наши ръководители, и ще каже: вие защо така се изказвате за САЩ? Ами защото САЩ се месят в вътрешните работи на много държави. Това е държава, която неведнъж е проявявала по един международен престъпен начин намесата си в други държави, включително с много убийства, с военни действия, с незачитане права и суверенитет на отделните държави. Много са случаите след 1945 година, след края на Втората световна война. САЩ е инициатор и пряк участник в над 100 такива интервенции. Има много литература по въпроса, мога да запозная ръководството на събранието и който желая с тези факти. Включително от американски автори, които критикуват политиката на своята държава на груба намеса във вътрешните работи на други страни. В случая събитията в Украйна бяха провокирани от външни фактори. Те съвсем не са спонтанен израз на протеста на народа, защото няма такива народи, които са добре въоръжени с модерни оръжия, запалителни, бойни и експлозивни вещества, нападат професионално и правят преврат. Това не може да бъде мирен граждански протест. Подобно нещо се опитаха да разиграят и в България същите тези външни кръгове. Ние ги наричаме соросоиди, но в по-мека форма, слава Богу, и тази опасност не е отминала. Тези елементи терористични се движат от спецслужбите на няколко държави в света. Това са САЩ, Израел, в някои случаи се включват държави като Турция. Те инспирират, финансират и пряко въоръжават подобни групи с цел разбъркване на принципа разделяй и владей. Украйна е една огромна държава, чието създаване и облагородяване и одухотворяване има огромно значение българския елемент и ние не може да гледаме безразлично на нейното разбиване отвътре.